Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СК и в последния ден, последната вечер, преди денят за размисъл, два дни преди изборите, мой гост е доктор Борислав Цеков, доктор по конституционно право. Здравейте! Здравейте! Въпреки, че агитацията днес все още е разрешена, но това предаване не е предизборно, така че няма да агитираме за никого. Което обаче не пречи да направим разбор на политическата ситуация, как беше по света и у нас. И всъщност, какви са ни впечатленията от тази поредна, много странна предизборна кампания, която се проведе в България. Нека да използвам заглавието на една ваша статия, ако нямате нищо против. Най-нагло ще го открадна. Как затънахме в тинята на примитивизма? Как се докарахме до там да видим какви бяха дебатите? Оне случки и в Панорама, но не само в Панорама. Другата случка с лидера, който отишъл там без да е канен. Третата случка, самата кампания, която се води на някакви истерични темпове и се замерят само с... То даже не е компромати. Откровени такива ругатни. И народът се радва на това. Доктор Цеков, вие сте човек, който е и политолог, и конституционалист, и човек, който е участвал пряко в политиката. Все е имало парламенти, все е имало спорове. Аз си спомням, при вас имаше зранца, когато вие бяхте депутат. Не едно и две. От такова ниво не е имало никога. Никога. Как стигнахме до там? Постепенно, за мнозина, вероятно, неусетно. През последните 20 години започна постъпателно една отрицателна кадрова селекция в партиите. Постепенно всякакви хора, които имат свои професии, кариери и бяха изтласкани от партийните апарати, но говоря на големите партии. Опитите за нови партии, които да се създават, да се лансират, до голяма степен бяха потушавани така с едни организирани усилия на част от българската олигархия. Че защо? Имаше доста нови проекти, които през това време се появиха. Някои от тях относително успешни. Кой, например? Да си спомням колегата. Кажете го. Николай Бареков. Бареков. Сидоров е друга бира. Сидоров, той е тръгнал стъпка по стъпка и там имаше... Това беше един по съвсем друг начин замислен проект с така ясна олигархична подкрепа. Тогава няма нужда да се връщаме и сега да ровим костите на този политически проект. Просто очевидно, че беше еднодневка и заедно с това тези, които го създадоха, след това го ликвидираха. Тъкмо защото това не беше автентична политическа енергия, а беше режисиран процес отгоре. Но мнозина казва, че примерно партията, която според социолозите поне, в момента отново с най-висок потенциал като избиратели ГЕРБ, също е създадена като политически проекти и е свързват с тази група, която беше Глобална България и силите около нея. Там е много интересно, защото в тази група бяха и хора като Валентин Златев, но там беше и господин Иво Прокопиев, там беше и Сашо Дончев, там бяха главни редактори на големи медии. Всички, които днес се пишат за страшни антигербаджи и се борят за статуквото. Така ли, да. Принципно, всяка политическа идея преминава през фазата на политически проект, както модерно му казваме. Нали, дори дядо Благоевата БСП е започнала като политически проект и всяка формация. Флозът. Обаче, аз разбирам вие какво и всички влагаме в това понятие политически проект, когато това е изкуствено, така насадено от олигархията, не почива на реални нагласи и интереси в обществото, а на моделиране на общественото мнение с цел включване на партийната арена на определен играч, който да изпълни в най-така добрия случай ситуационна някаква роля. ГЕРБ действително започна така, като продукт на голяма част от българската олигархия и то така наречената, макар и комично, умно-красива олигархия. Но видяхме, че в последствие успя да еволюира в една относително вече трайна установена голяма партия,
Тя е лидерска партия. Определено лидерска, да, това е факт. Лидерска партия, което пък от друга страна, защото казвам трайна, но заедно с това, бидейки лидерска, тя е изправена пред предизвикателството, когато рано или късно дойде момент. Господ здраве да дава на господин Борисов и всички, разбира се, но в един момент има естествени процеси, които човек може да се оттегли поради възраст и така нататък. Тогава вече ще се види дали тази партия се е превърнала в истинска партия, т.е. ако осъществи този преход, ако излъчи друго лидерство и така нататък. Но повечето от всички останали, които се опитаха да излязат на терена, красноречив пример сега е така наречената Продължаваме промяната, олигархичен проект, извадиха си съответните олигарци от офисите, разни хранени момченца и момиченца от години, без никакви кариери, без нищо, и ги включиха в политиката, за да вземат властта, уж под маската на борба с корупцията и да свалим Борисов. И видяхме докъде докараха България за има няма 7 месеца. Но вижте, те не са единствените, защото нека ви припомня нещо. Така се появи партията на господин Станислав Трифонов, на Слави Трифонов. Тя тръгна, нали, с идеята за народняшка история, референдума, който там трябваше да разтруса политическата система, дали беше правилно или не е друга тема, но наистина мажоритарен избор, два тура, т.е. чист мажоритарен избор, щеше да разтърси изцяло политическата система. А набра популярност, стана втора. Нали си спомнаме, но не е избори. Не изпълни нищо от това, за не изпълни което нищо, влиза в политиката. А тя каза, че влиза в политиката заради това, особено да, заради мажоритарния избор. Особено заради това. Нищо не изпълни. След което на следващите избори, буквално след 2-3 месеца, стана първа политическа сила. Същото е с ПП-тата, нали, Продължаваме промяната. Които сега се ругаят много с Радефа и спълзяка изпод фуражката му. Какво говори това за не толкова за тези политически проекти и лидерите, колкото за възможностите на, мразя тая дума, електората, но в случая е точна. За възможностите на електората да осмисли какво става. Тоест, до такава степен ли затъна в тинята на примитивизма една немалка част от българския народ? Без съмнение, способността на едно общество да извършва политически алтернативи е пряко свързана с нивото на неговата политическа, гражданска култура. У нас то е отчаиващо ниско. И тук не важи само за българите избиратели в чужбина, като една съществена част от тях, важи в България, а и за тези в чужбина. Ние видяхме, че Слави Трифонов дължеше това първо място, главно на гласове от чужбина. Факт, да. Аз винаги съм опровергавал и живота я опроверга, което е по-важно. Тази милозлива, фамилно-роднинска, така битуваща в българската общественост, част от българската общественост, фраза как цвета на нацията се бил изнесъл. Не, въобще не се изнесе от цвета на нацията. Същата пастрота, която има в нашето общество, се изнесе и навън. По-голямата част от тях хора с маргинално мислене и образование и така нататък, е една тънка прослойка, които по някакъв начин са се образовали и са се устроили по-добре. Така че, надявам се, че това, което се случи през миналата година, свали илюзията, че там в чужбина има едни лелеяни българи, високо образовани, всичко разбиращи, които ще оправят България. Видя се, че няма нито като избиратели, нито като кандидати за политици, които изведнъж идват и правят нещо. Видяхме Кирил Петков, видяхме Асен Василев. Но да не навлизаме в тая конкретика, въпросът е, че ние, и това е отчаиващото, поне за мен, че нивото на политическата култура в обществото ни е толкова ниско, че ние вече не сме в състояние като общество да излъчим политическо представителство, различно от крачмацко, фейсбукарското попържане, каране, няма ценности, няма идеи, няма каузи. Напротив, колкото по-просташки някой напсува някого, с извинение, че употребявам дори израза, и разнася ковчези, както показват колегите. Да, толкова повече една част от обществото се радва на това и го смята, че това е нестандартно, хубаво, политическо, че това са новите лица. Ето, виждате го тук този Витков ли е какъв е, хиподила. Подобни явления, те зреят бавно. Тази формация години наред взимаше държавна субсидия, защото се намираха хора, които да гласуват за нея, над 1% субсидия да получава. Имаше пиперливи текстове, държеше се весело и така нататък. Пиперливите текстове са за сцената. Музикалната сцена, където те си имат своето място, където си имат своя авторитет, своите привърженици. Когато
останат само с пиперливата фраза в политиката, това не е политика. Това е профанизация на политическо. Няма лошо човек от сцената да премине в друга социална роля, да отиде в политиката, но трябва да трансформира... Роналд Рейган, Зеленски, да изрежаме, има много други. Именно, но каква е разликата между тези и тук? Огромна. Разликата е, че те трансформират, първо сменят социалната роля наистина. В политиката са съвсем други, трансформират дори онова, което са носили като ценност на система, бидейки актьори, певци и така нататък, в политически ценности, в политически език и започват да се държат политически. Тук простотията от сцената, която един изпълнител си е позволил, я пренася директно на парламентарната трибуна. Видяхме ги там хората на Слави Трифонов, какви ги вършиха в Народното събрание. И това наистина е профанизация на политическото. Тя може да радва някаква част от масовката. От планктона, както някой ви казва. Но това съсипва държавата. Първо, защото отблъсква интелигентните хора, мислещите хора, критично мислещите хора, хората, които имат някакво ниво на политическа култура и искат реална промяна в държавата. Но това ги отблъсква от политиката, защото те по правило не са толкова агресивни. И когато срещу себе ще видиш един очевиден простак, който, ето видяхте, Хазарта и Тошко Йорданов, как са се плашили в парламента, кой на кого, какъв шамар ще да шибне, и се гордеят, и го пишат по статии, и се публикуват. Разбирате ли, това вече, това не са дори Данко Харсезен и гони адвокати от Байганя. Това още, те са още, те са интелектуални гении, Данко Харсезен и гони адвокати. За да напомня, да не кажа, че залитаме към една или друга партия, пък не е прелизвал на предаването. Имаше такива зрънца и в ГЕРБ на времето. Макар и може би не чак толкова скандално да се създава. Никога такава простотия не е било. Никога. Да не говоря за Атака и Волен Сидеров. Имаше и в други партии, да. Имало е дори екстремизъм, ето като говорим за Волен Сидоров. Но все пак в някаква политическа опаковка. Сега тя е напълно премахната и някакви улични по манталитет хора се опитват да правят политика и за съжаление ние като общество се сринахме до там, че сега, когато е в най-голямата криза след Втората световна война, военно време, каскада от други кризи, ние имаме политическо представителство, което е на нивото на средностатистически квартални пиандета от малък забутан градец. Ето е обаче едно геополитическо послание, защото наистина в момента разлома е, той е световен, той е геополитически, както е така. Много хора вече го повтарят. Сега е време разделно. Включително в България. Има политически сили, които излизат и говорят сериозно за референдум, за излизане от Европейския съюз и НАТО. Тоест, ако народа каже да излезем, нали смисъл, ако не каже, няма да излезем. Нещо повече говорят не за нова народна конституция, която ще овласти народа, народа да взима тези решения, за разлика от този корумпиран и смешан, и както го описахте вие, вече нелеп политически елит, примитивен, нали, политически елит. Ето това са хубави идеи, нали? Или поне, не знам. Вижте, каквито ще да са като идеи, хубави или лоши, въпросът е, че са невъзможни. По същия начин някой може да излезе и да каже, ще присъдим крила на няколко милиона българи, за да бъдат първите хора в света, които летят. Не може да има нито референдум за излизане от Европейския съюз. Конституционно недопустимо е. Ако председните мога да кажа няколко думи, да, защо разбира е така, се, за това ви питам. Също е недопустимо да има референдум да излезе от НАТО. По отношение на Европейския съюз има ясен конституционен текст, член 4, алинея 3. Той беше прият при втората поправка в Конституцията, 2005. Аз съм бил член на Конституционната комисия тогава, участвал съм в изработването му и гласуването му беше прият абсолютно единодушно от всички. Май с 230 текст, гласа го приехте по памет. Този целият проект. Да. Имаш за целият проект, главно заради онзи текст, който е за свободата на продажба на земеделска земя, да, в Европейския съюз, имаше само 5 против. И това бяха комуниста Александър Паунов, също така човек с комунистически крайно леви убеждения, генерал Любен Петров, някогашния социалистически шеф на генералния щаб, Стела Банкова, Огнян Сапарев и професор Пантев. Тези 5 бяха против проекта, но по този текст, който казвам за член 4 алинея 3, който гласи, че Република България участва в изграждането и развитието на Европейския съюз, включително и те гласуваха за пълно единодушие.
Този текст е в основните начала на Конституцията. Както демократична, правова държава, която участва... Ще какъв е проблема? Ще питаме народа и ще направим нова конституция. Референдум. Този въпрос е част вече от... С този текст е включен във формата на държавно управление, бидейки част от основните начала. По такива въпроси изключителна компетентност има Великото народно събрание. Никакъв референдум не може да има. Оставете какво приказват този или онзи. Не може да има и няма да има. Защото е конституционно недопустимо. Какво бъркат обаче някои? Те казват, ама ние ще искаме да предоговорим условията за Европейския съюз. Първо. Никакво предоговорение не може да има, защото условията за участие в Европейския съюз са едни и същи, еднакви за всички държави. Това е процедурата по вземане на решения и институциите. Те бъркат, вероятно, като казват да предоговорим условията, с предприсъединителния период и преговорите тогава. Но това е безвъзвратно приключило. Не може да има никакво предоговаряне. И за да не отекчаваме с теории или юридически завръгулки, това е все едно да си купиш автомобил, да сключиш договор, да станеш собственик на автомобила, да го караш 15 години, колкото България сега е 15 години член на Европейския съюз, и изведнъж да кажеш, ами не, аз трябва да предоговоря условията по ония договор за продажба. Безвъзвратно приключило. Невъзможно. А сегашните условия, те са еднакви за всички. Всички имат толкова и толкова гласове, в тези институции участват и така нататък. А що се отнася до НАТО и до Европейския съюз, референдум, освен на конституционно основание, не може да има и на чисто законово. Законът за референдумите изрично е казал, че по въпроси, които се уреждат с международен договор, референдум се прави, може да се прави преди ратификацията им. След ратификацията, евентуално, хипотетично денонсиране, т.е. оттегляне на България от съответния международен договор, става по реда предвиден в този договор. Т.е. Народното събрание трябва да вземе такова решение. И никакви референдуми не могат да се правят, защото в България няма така наречения консултативен референдум. Има само задължителни референдуми. И дори да опитат, те не случайно... Вижте, тук има нещо друго. От много години, особено така русофилски среди, говорят, ние за НАТО референдум да се излезе. Защо никой не се опита да събере подписка? Защо? Ето, аз съм един от тези, които сме първопроходците на това да се разреши в закона да се прави национален референдум по гражданска подписка. И много хора успяхме да го направим това преди години. Защо никой не? Първо, защото знаят, че са малко и са малцинство и не може да постигнат такъв резултат. И второ, защото по-умните и по-компетентните от тези, които лансират подобни фрази, кухи, знаят, че е недопустимо да се проведе такъв референдум. Защото няма как по закон и по конституция. И затова само се приказва. Е, има хора, които вярват, обичат да ги лъжат и вярват и на голи приказки. Сега виждаме поредната порция голи приказки. Тоест, в това отношение. Аз ви слушах внимателно, точно в качеството ви на доктор по конституционно право. Вие не казахте, че България не може да излезе от Европейския съюз и от НАТО. Просто казахте, че това, което се приказва в момента като идея как да излезе с някакви референдуми, е пълна популистка пропаганда. Казвам по отношение на идеята, че може да има референдуми. Не може да има. А дали може да излезе хипотетично? Не. Не може, защото това вече е политически въпрос. Тези обществени среди, има такива, които са за излизане, са малцинство. Не. Теоретично говоря, това е ясно. За да се промени конституцията, да отпадне член 4, алинея 3, е нужно Велико народно събрание. Великото народно събрание никога не може да се свика по искане на едно малцинство. Така ли? Отделно, на второ място, дори да се свика, трябва да има квалифицирано мнозинство повече от 2/3 от състава на Великото народно събрание, което да подкрепи такава промяна. Няма 2/3 в българското общество, които да излъчат политически представители, така че това да се случи. Така че политически е невъзможно. Да, има такива идеи, има хора, които вярват в това, те имат своето право на своето и политическо представителство, но не бива ние всички останали да имаме така илюзията дори, че те могат да постигнат нещо. Не, те са малцинство, обречени се да бъдат малцинство и така и ще си бъде. Сега ще продължим с вас по тема за основният разлом геополитически, външнополитически, вътрешнополитически. Но това след мъничко, сега следват кратките актуалните новини.